Добре, че втор ден од одбележувањето на 50 годишнината од половната револуција, значи како што ја представивме. Филм од Бугарија, 2015 година продукција, Агресија, режисер Ана Петкова, која што вечерва е со нас. Да и посакаме добре ден Ана Петкова. Се надевам дека ќе уживате во следните сати 40 минути во нејзината визија и, да речеме, и реалноста на она што се случувало во Бугарија во таа 1968 година. Овие два дена направивме доста муабети со Ана, зборевме. Свативме дека 68 година во Бугарија била така поминала инкогнито. Оние кои што се обиделе да направат нешто во тој поглед, во извојувањето на таа слобода, биле ригорозно казнети. И за тоа се однесува и филмот што вечерва ќе го гледате. Значи, имаме три приказни, значи, во овој филм за тројца студенти кои што го кренале гласот против тогашниот комунистички режим и завршиле, може да се каже, трагично. Сето тоа е дадено преку нивна призма, меѓутоа објаснети се целиот тој комплекс на 68 година. Значи, преку оние архивски снимки од прашката пролети, угнетувањето на тој проблик на слобода, на барање слобода, се до оние протести надвор од социјалистичкиот блок кои што се случувале. Ана е со нас. Здраво, Ана. Добре дојде. Ана иначе прв пат во Скопје, што мене исто така ми беше интересно. Ана, кажи ми, што те испровоцира, значи, да го снимиш овој филм? Кажи ми нешто повеќе за... Да, тој директор доста подробно обясни горе-долу каква е темата и какво ще гледате. Какво да кажа повече? Аз също нищо не знаех, както и 98% или 99% от българите нищо не знаят. Освен, че е била потушена прашката пролет и българите са се спуснали да спасяват социализма. Това знаят. А какво точно се е случило, така горе-долу, това ми беше амбицията да изследвам малко по-подробно атмосферата, политиката на нашето правителство по това време. Аз така съм си го и представила, че, например, някъде през август, защото събитието е 21 август 1968 година, че едва ли не 2 седмици преди това от Москва звънва телефон, айде тръгвайте и така. Нападот на советите во Чехословачка за тие што не разбираат, почнува на 21 август. Преди 21 август, да. А се оказва, че голяма инициатива има в нашето правителство да участва с войските. Въпреки това, че България не граничи с Чехословакия, докато, да кажем, Румъния граничи, но отказва да участва в инвазията. Има много протести в Югославия срещу тази инвазия, но тогава се увеличава числеността в България, говоря, на държавна сигурност. Не знам дали ме разбирате, в държавна сигурност. Почти трети-четвърти човек от някакво, така, са се събрали няколко души, вече донасят доноси. Аз попаднах на безумни материали, папки с доноси. Само нещо да си казал. Досие? Да. Например, един доцент е казал
през студентите инвазия и уволнен заради това. Така че в центъра ми са 3 млади момчета, 20-21 годишни, които решават да протестират, като хвърлят позиви. Вие ще видите какво се случва с тях. Това е така доста като емблема на начина на управление, на подслушване, на ръководене. Страхът явно на управляващите е бил много голям, за да се случи всичко това. Благодаря ви, че сте тук и пожелавам приятно гледане.